Курса моят готвач се развивам доста добре. Има много деца, баби, други. Сега ще ви заведа там, къде се стои конкурса. Това са жълъди. Ето как се правят мекици. Така прилича на повръщане. Да, наистина. Това е сладкия шалам, който шалам. Салам Дев в момента прилича наистина на повръщане. Сведа изчиталището. Ето тук едно момиченце с починки. И ще остави място и за кмета, но след като той ви връчи наградите на всички. Аз ще му. Наградите са тези са за готвачите. Понеже днес към нашата група от Враца ли сте? Ние двамата сме от Габрово, От София. И са разбрали за нашата инициатива и идват вече с готов продукт. Вчера не са участвали, но днес носят бутерки с кренвички. Затова на тях ще подарим по един читателски дневник, а на всички други получават грамота и по една такава декоративна чиния за спомен от тази годишното ни мероприятие. Вие, господин кмете, нещо? Нещо. Искам да ви поздравя децата за инициативата, която са проявили, за старанието, за умението и все така да продължават да помагат на своите родители. И за напред да имаме все повече такива инициативи. Да, инициативи, такива мероприятия и да вземат дейно участие в тях. Добре, ами да започнем грамота. Добре, грамота за участие получава Георги Ивов. Кой е Георги? Заповядай. Честито. Заповядай. И да се издърпа на страна, за да вземеш чините. Аничка Валериева. Това за тези са други. Това, които са новите, се включват. Заповядай. Венелин Иванов. Вени. Ти трудили ли са вчера? Много той беше първи. Той беше първи ръкичар. Значи Пламена не отсъства. Тя не е участвала. Любомир Стоянов Иванов. И Веселина Ивайлова Василева. Те са направили чизкейка и жълъдите, този отбор. Вероника. Ето я Вероника. Силвия Йорданова, нейната сестричка. Магдалена Росен Стефанова. Росен Стефанова. Ивана Иванова Савчева. Ето я най-малката ни участничка, тя не си е отсветила грамотата. И Мария Нивелинова, тя не е дошла днес. Ще си я получил, като дойда след обяд. Така, нека да дойдат децата ни от Габрово и София. Химикалче за теб ли са? Да, химикалчица с читателски дневник. Много ви благодарим. Заповядай. Милите те. Просто не сме очаквали да подаръчите са малко по... Да, много желаящи се оказат в последствие, когато кажем, че ще започнем някаква инициатива, те с плахост така започват всичко, записват се малко, но когато започнем вече са много. Чизкейка трябва да е хубав. И саламчето е хубаво. Айде сега минете, кой ще поднесе сладкия салам? Ванче! Маги! Искаш ли да Чакай се сега. Той е малко труден. Малко труден, че така с нощи погледнеш. Е така. Нямаш вилица? Сваляш най-напред. Вили, дай една вилица да. Ето ти, за да си... Здравейте, как се казвате? Здравейте, вие от коя телевизия сте или просто...
Аз съм доброволец на читалище. Да, много ми е приятно. Аз казвам Елена Иванова и съм баба на 3 деца, които посещават читалището. Харесва ми. Харесва ли ви тук? Много ми харесва. Много приятно съм впечатлена. Дейностите в читалището са разнообразни. Аз съм щастлива, че до обяд моите деца са тук, обхванати в различни дейности. Изключително много се радвам на тази арт зала, където всички деца могат да рисуват, да четат, да моделират, да пеят. Изобщо да оставим това, че за самите книги се дават много подробни обяснения по отношение на задължителните книги за лятото. Нещо много да предложите за работа с децата. Ами аз като гледам колко са неуморни двете организаторки, просто не виждам още какво, но според мен би било добре тази група от деца да се направи певческа група. Имаме акордеонист тук, който спокойно може да ръководи групата, така че това би било една нова прекрасна инициатива за читалището. Благодаря ви за интервюто, което отделихте време за нас. И аз ви благодаря, надявам се да съм полезна на всички с това, което споделих. Добър ден, кмете. Хареса ли ви празника? Празника действително много ми хареса и това е хубаво, че децата имат инициатива да започнат тази традиция да бъде всяка година, тъй като сега не е правено подобна такава инициатива не е правена. И се надявам и за напред да участвате активно. Добре, искате ли да предложите някои от идеите си, за да направим още някакъв такъв клуб? В смисъл клуб? Да, за тези, където се искат деца, за да участват в такива дейности. Децата, те участваха, децата по принцип за млад готвач също участваха деца, което също е пак една добра инициатива от тяхна страна. Те са доста активни бяха и мисля, че това тия двете мероприятия се допълват едно друго, но може да се измисли още нещо, което и то даже вие можете да си зададете вие предложение, което на вас ви е така, което ви влече, което искате да направите. Вие зададете някакво предложение, ние ще го приемем. Благодаря ви. Моля.